е съвестта на Нели Куцкова като съдия за този преход? Аз далеч съм от мисълта да изразявам мнението на всички съдии. Това, което на мене ми тежи, е наистина тази несправедливост в отношението към съда, защото наистина, ако има, то наистина има много трески задяла в нашата система, управляващите, независимо кои са, не само днешните и предишните, вместо само да ругаят съда и да го обвиняват за всичко случило се в държавата, трябва да се опитат да помогнат. Да помогнат с механизмите, които им е дал закона. Законодателната власт с законите, изпълнителната власт по същия начин, не непрекъснато да извиняваш дори собствените си грешки с една система. Това, че нашата система се превърна в необходимия грешник за всички проблеми в България, това е дълбоко несправедливо и лично мене това много ме наранява. От друга страна, много ме е срам, че има, за съжаление, колеги, които наистина са резил за професията. Сега може някой за мен така да мисли. Аз не се правя на ангел, но аз, понеже гледам на втора инстанция дела, когато идват дела на първоинстанционни съдии, това е Софийския апелативен съд, обхваща цяла Западна България, 1/3 от съдилищата и най-вече софийските съдилища. Значи има съдебни актове на колеги, които аз съм искала да се запозная с тях, защото така съм се възхищавала от начина, по който работят, че съм искала този човек да го видя на живо. Истинско, професионално възхищение, нищо, че съм по-голяма от тези колеги. Има и такива, от които просто ме е срам да кажа, че са ми колеги. Значи, и всичко това се слага под един знаменател. Кой е механизма да бъдат скрити? Или по-точно има механизъм, но леността да бъдат открити е общата зараза, нали? Знаете ли, много гоним количеството. Ето, когато се създаде инспекторатът, в началото всички бяхме даже доволни от него, защото смятахме, че един инспекторат ще провери цяла България, ще види къде са проблемите, ще даде необходимите анализи и препоръки. Се получи, че инспекторатът само брои срокове. И обслужва Висшия съдебен съвет. Това му е работата, защото той е към Висшия съдебен съвет. Не е в уния работи, в които го подозираме, Висшия съдебен съвет. Не мога да съм крайна, защото не е редно. Сега може да е имало случаи, в които е действал в услуга на Висшия съдебен съвет, но е имало и случаи, в които с инспектората си е свършил свясно работата. Сега факт е, че много от инспекторите и не разбират от съдийска работа, защото не може биш прокурор да проверява граждански съдия. Това са корен все едно, така с аналогията с лекарите. Нали, примерно един зъболекар да проверява хирург.